като разгледахме глаголите от първа група, дойде ред и на втора група. Глаголите от втора група са най-лесните за спрягане глаголи във френски език. Окончанието за инфинитив е ir. Как се спрягат глаголите? Нека вземем пример с глагола finir. Je finis, tu finis, il finit, elle finit. Nous finissons, vous finissez, ils finissent, elles finissent. Както ви направи впечатление, цялото единствено число звучи по един и същи начин. Разликата е само в окончанието SST. Множествено число, характерното за него е, че се появява двойно S, което променя основата и така всъщност глаголите от втора група имат една основа за единствено число и една основа за множествено число. Особеността тук при глаголите от втора група е, че има някои глаголи, които завършват в инфинитив на IR, но те не са от втора, а от трета група. Това обаче ще разгледаме в следващото видео. Ако това видео ви е било полезно, споделете го с приятели.